Казвам се Вилиан и преди 2 години осъществих своето голямо околосветско пътешествие. От София до Борнео прекосих цяла Азия, за да отворя очите си за красотата на света. Има си причина да обичам да пътувам сам. Този момент, например, застинал във времето е само мой. Мога да прекарам дни в съзерцание на някое прекрасно място, без да бързам или да се обяснявам. Слушам, гледам и ме обзема едно особено чувство, което усещам с всяка клетка от тялото си. Чувство, което се описва трудно, затова трябва да се изживее. В Грузия съм от цяла седмица. Впечатленията ми до момента доста ми харесва. Въпреки ужасната влага, много гадно започна да вали. Въпреки всички животни, които се опитват да ме убият. Ето какво ми се беше намъкнато от палатката. Дъждовете и комарите. Погледнато от хубавата му страна, се наслаждавам на дълги плажни ивици, уникални залези и спокойствие, което не бих заменил с нищо друго. За моя изненада градският транспорт е изключително евтин, затова използвам възможността да посетя няколко крайбрежни градчета. Батуми има десетки неща, които си заслужава да запечатам на снимка. Градът е голям и модерен, в него има внушителни сгради, красиви паркове, ботаническа градина. Човек дори може да се качи на хеликоптер и какво ли още не. Пет дни откакто се установявам на този прекрасен плаж в малкото крайбрежно градче Чакви, а все не ми се тръгва. Туристите са малко, но за сметка на това местните рибари са редовни. Разказват ми, че рибата от вливащата се в морето река Чаквицкали не успява да се върне обратно в сладката вода заради силното течение и така става лесна плячка на риболовните им мрежи, а те на моят фотоапарат. Околностите на Батуми са истинска златна мина за откриватели. Почти във всеки град откривам страховити изоставени сгради и съоръжения, сякаш са излезли от някой филм на ужасите. Малко след Батуми съм на едно супер интересно местенце. В тия малки улички се набутах и попаднах на един изоставен лифт, който е толкова обвит в растителност, че на мен лично ми изглежда супер крипи. Растителността е превзела не само лифта, но и всичко, което някога е било построено от човек. Става ми тягостно и решавам да сменя посоката. Отпътувам надалеч на север, с намерението да прекарам следващите 2 седмици там, където се чувствам най-добре – в планината. Пристигам в Кутаиси, един от най-древните градове в света и вторият по големина град в Грузия. Това е последната ми градска спирка преди да потъна в дебрите на неизвестното. Виждам още от слизането си на гарата, че има доста паметници на културата. Пътят, по който съм поел, преминава през планината и навлиза в младата република Южна Осетия, която доскоро е била част от Грузия, но преди 10 години се отцепва с руска помощ. Никой от местните, които срещах досега по пътя си, не успяваха да ми кажат със сигурност дали пътят е проходим и дали ще успея да прекося тази доскоро размирна зона, но любопитството и този път ме тласка към приключения. Повече ме притеснява това, че набелязаният от мен маршрут от Кутаиси до Цинхвали
е дълъг около 280 км и преминава през Кавказските планини, където отново можех да се окажа в същата ситуация като в Турция и да гладувам. Вървял съм едва 20 минути и вече се натъквам на интересни гледки. Срещам първото си залостено прасе, което ме поглежда с известна доза любопитство. Оказва се, че дървената конструкция, поставена около врата му, е поредното оригинално хрумване на местните хора, за да му попречат да минава през вратите на къщите им. Присъствието ми в населените места определено буди любопитство. За разлика от животните обаче, хората в отдалечените селца са мнителни и ме оглеждат с недоверие. Предполагам, че ме мислят за руски шпионин и не желаят да се забъркват в неприятности. Преходът ми действително е доста дълъг и прекаран в тишина, в която се наслаждавам на красивата грузинска природа. Днес е седмия ден, откакто поех по прашните планински пътища в северната част на Грузия. Само преди една седмица тръгнах от град Кутаиси и успях да измина около 120 км, повечето от които пеша. След 7 дни в планината мога да кажа, че наистина в Грузия има страхотни местенца, където човек може да се загуби и да се намери. Много съм доволен, няма никакъв обхват на телефоните, няма мобилна мрежа и това ми позволява наистина да си отпочина. Стискам палци да мога да премина в така наречената руска нова територия. Изкачвам се доста високо в планината. Близо съм до грузинско-руската граница. Пътя е до толкова запустял, че никой не премества падналите камъни. За сега не виждам жив човек тук. Може би се крият някъде. Както виждате, няма да мога да мина от тук. Не мисля ще да рискувам и да прескачам през мрежите, защото не знам какво ме очаква от другата страна просто. Ще се връщам назад. Държавна граница направо. Ужас. Сега ще трябва да се връщам до град Они. Все пак обратния преход ще трябва около 2 дни, през които трябва да се запася с много търпение. Няма никакъв обхват на мобилния оператор, няма никаква връзка с околния свят. Това е пътя в този участък. Просто е страхотен. Треволяци, транаци, ужас направо. Затова сега тук прескачам от камък на камък. Се надявам някъде само да не падна, че само това ми трябва да става тежка раница. След премежията ми в планината се опасявам да не бъда хванат от граничарите и натикан в някой тъмен карцер. Изморен съм от двуседмичните си приключения в планината. Обземаме неподозирана самота и се отправям към Тбилиси, където имам отдавна планувана среща с моите приятели Асенадзе, Галишвили и Тунишвили. Без да губим време, се впускаме в опознаване на едни от най-вълнуващите местенца в Грузия. Разхождаме се из космополитната столица Тбилиси, чието име в превод означава горещо място. През малкият град Гори, известен като родното място на Сталин. През пещерния манастирски комплекс Вардзия, издълбан в скалите на Южна Грузия през далечния 12 век. Катедралите в Баграти, Гялати и Муцамета, които удивляват с интересната си архитектура. Музеят на динозаврите Сатаприя, в който има запазени динозавърски отпечатъци от преди милиони години.
Невероятно красивата карстова пещера Прометей край Кутаиси, с каменени водопади, висящи каменни завеси и хилектити. Каньонът на водопадите Мъртвили, където спускането с лодка в тюркоазените води на река Абаша е едно от най-приятните изживявания. Времето, което прекарваме заедно, пътешествайки с невероятните красоти на тази малка държава, ми доказва само едно. Дори и човек да пътува сам, понякога най-вълшебните моменти са именно тези, които се споделят с приятели.